Гданск или Данциг е шестия по големина град в Полша. Той е най-важното полско пристанище и е столица на Поморското воеводство. А воеводство всъщност е най-голямата териториална административна единица в Полша. Следващото ниво на административна единица се нарича повят или това е окръг. Населението на Гданск е около 460 517 души, според данни от 2012 година. Археологически разкопки установяват, че на територията на Гданск е имало население още през 5 век. След края на 13-годишна война, през 1466 година, Гданск става част от Полша. В резултат на разделението на Полша през 1793 година, градът е присъединен към кралство Прусия, в което остава и до края на Първата световна война. Според Версайския мирен договор, Гданск получава статут на свободен град, управляван от Обществото на народите. През 1939 година Третият райх си връща града. След края на Втората световна война Гданск преминава към Полша, но германците винаги са го искали, защото той е бил силен град с излъз на Балтийско море. Повечето от измитите от Балтийско море и хлебарени камъни се намират на брега на Гданск. Подобно на Ватикан и Сингапур, Гданск е бил град-държава. Гданск Главни съществуващата станция е построена между 1894 и 1900 година. През 1945 година станцията е опожарена и възстановена след Втората световна война. Кулата не е засегната от пожара, а автогарата е близо до гарата. Това е канал Радуния, а в края може да видите мелница, която преди се е захранвала отроби. Тя е била най-голямото промишлено предприятие в Европа през средновековието и е функционирала до края на Втората световна война. Към момента е затворена. А това е тухлената църква Света Катържина. Тя е построена през 14 век и има 76-метрова барокова кула. Интересното при нея е, че камбаният извън се чува на всеки час. Мост Хлебови, Хлебният мост или мост Милочи, мост на любовта, е известен заради катинарите, които влюбените закачат като израз на чувствата си. В немалко полски градове има така наречените мостове на любовта, където могат да се видят многобройни катинари с инициали и важни дати за някого. Мостът е разположен близо до историческото кметство на града и е построен през 14 век. Преди много време стария Гданск е бил разделен на 4 квартала – Широки – Широк, Високи – Висок, Рибацки – Рибарски и Коги – Корабен. Това е географската точка, където тези области са се срещали. На нея са разположени статуи на 4 лъва в естествен размер, които са древни символи и защитници на Гданск. Те пазят всеки ъгъл. Всъщност през лятото има 24 струи вода, които образуват фонтан. Света Мария е най-голямата тухлена църква в света. Сградата може да побере до 25 000 души, което е било особено важно по време на военното положение между 1981 и 1983 година, когато членовете на движението Солидарност са потърсили убежище там. Интересно е, че скулпторът, който издълбал разпятието на Христос, заковал зет си на кръст, за да добави реализъм към работата си. Света Мария е била сериозно повредена по време на Втората световна война и оригиналните стенописи са били варосани. За отбелязване е астрономически часовник, датиращ от 1464 година. Неговите сложни циферблати показват времето и датата, фазите на Луната, положението на Луната и Слънцето по отношение на зодиакалните знаци и календара на светците. Легендата разказва, че създателят му извади очите си, за да не види никога часовник по-добър от този. 78-метровата кула има 405 стъпала, а на върха се помещава платформа за наблюдение на стария град на Гданск. Кълдърмената улица Мариатска е популярна с кихлибарени галерии и кафенета. Тя е от базиликата Света Мария, или Мариатска на полски, до река Мотлава. По време на Втората световна война улицата е била много разрушена. За разлика от други улици в стария град Гданск, които са реконструирани с нови материали, Мариатска е реставрирана с остатъци от околни места.
Най-забележителните реликви са украсените дъждовни улеи и къщите. Изящните детайли по парапетите, предните дъски и каменните тераси са характерни за стария град на Гданск. Градът е кихлибарената столица на балтийските държави. Улица Мариатска стига до Брама Мариатска. Това е портал с готически елементи. За пръв път се споменава през 1484 година. Мястото е разрушено през 1945 година. След възстановяването си служи като седалище на археологическия музей. Пиратският кораб Черна перла превозва хора от и до Вестерплате. Пътуването до Вестерплате отнема около 30 минути, а връщането е около 50 и е с коментар на различни езици. Портите Кровя, Страганиарска, Швентоярска, Жулавска са разположени по брега на река Мотлава. В лошите стари времена е било препоръчително за градовете, особено по-богатите като Гданск, да бъдат защитени от здрави стени. В различни точки обаче са били необходими порти, за да могат хората и стоките да влизат и излизат, а някои от тях са се превърнали в велики структури сами по себе си, всеки с име. Редица порти са оцелели през Втората световна война и много от тях са напълно възстановени. Кранът е най-забележителен и интересен и докато минавате под него, все още може да видите огромните задвижвани от човека колела, които са повдигали мачтите на корабите през средновековието. Преди векове остров Лубянка бил свързан с главния град чрез поредица от малки фериботи. Според сведения, такъв е работил още през 1390 година. С дължина от 70,5 метра, мостът, открит през 2017 година, свързва брега на реката от страната на улица Гродска с сградата на полската балтийска филхармония на Лубянка. Съоръжението е проектирано така, че да може да се вдига нагоре, за да позволи преминаването на големи кораби. Амбърскай Гданск е високо 50 метра виенско колело в Гданск. Разполага с 36 гондоли, като всяка може да приеме по 8 човека. VIP гондолата разполага с стъклен под. Самият площад на стария град Лонг Маркет всъщност е по-скоро с формата на ивица. Това го прави едно от най-уникалните централни пазарни пространства в Европа. Той е заобиколен от цветни украсени къщи, които изглеждат великолепно, когато слънцето се отразява по украсените им стени. По-рано тези сгради са били домове на най-богатите и елитни жители на Гданск и са били използвани за събирания. Екзекуциите са били извършвани на площада пред съда на Арт, близо до статуята на Нептун. Фокусна точка на Дълги Тарг е фонтана на Нептун, бронзова статуя на римския бог на морето. Фонтанът е построен през 1617 година. През 1634 година е обграден от позлатени полски орли. По време на Втората световна война е скрит и е върнат на мястото си през 1954 година, като окончателно е възстановен през 2011-2012 година. Вярвало се, че хората в Гданск имали толкова много пари, че хвърляли златни монети във фонтана. Когато кралят на Полша бил в Гданск, той влизал в града от Горна порта, продължавал през Жлота брама, или това е Златната порта, и след това се отправил по улица Длуга и Длуги Тарг до Зелена брама. Въпреки, че не правил това пътуване често, за него е било изключително изгодно да посети Гданск поради огромните данъчни приходи, които градът е имал от търговията си. На своя ред преобладаващото германско население ще преговаряли с полския крал за по-големи права, получавайки значително повече привилегии от прусите.